Единственото да сме си взимо полезно да се научим на нещо е видима неща, които ни се случват в ежедневието и в ежедневието. Преди да си ги споделим, искам да ни кажете как ще ви е по-удобно да работите в групи, като се разделите по чинове. Като е групи, смятам, че ще ви е достатъчно. Първият чин ще бъде едната група или тази страна ще бъде едната група, тази другата, как ще ви тази. Значи, в ляво и в дясно, двата чина сте една група, двата чина сте в другата група. Който ще ми бъде полезен, за да може в крайна сметка да оставим нещо, което ще ни остане в класа и до година, ако си го разгледаме, да видим дали сме пораснали, дали нещо се е случило, дали сме се научили от това, което сме правили. Хайде ти си ми помогнеш. Добре. Да, много ти благодаря. Смихваш се, пък така не си инициативен, за да се самопредложиш, което няма нищо лошо. Така, значи, кой от вас ще ни каже за някаква случка, която неприятно му се е случила в междучасие? Идва едно момче и ме бута. Идва момче и те бута? Да, без причина. Без причина. Друг нещо да му се е случило? При мен бой. Пребихам. Някой ти посяга на дълбина, така ли? Да, ме е свършито. Така. И нещо друго? Мен едни момчета ме набиха без причина и то в коридора. Обиждаха ли те нещо? Да. Какво се случи? Значи, аз си тръгвах от класната стая и изведнъж идват някакви момчета, нали, от моя клас и аз, нали, тръгвам си най-нормално и те решават да се позакачат малко с мен. След това единият от тях най-нахално ме удря. След това и другият я трябва да свалиха на земята. Така, ето, виждате, това е нещо, което се случва в ежедневието. Обикновено по-силния посяга на по-слабия. Или пък се събират по-големи групи и издевателстват на някой, който е по-безсилен, за да се държи. Те ситуации, които са ви се случвали в ежедневието и в междучасието, аз така някак си най-ме впечатли това как се реагирали срещу него с обидни думи, с бой. Хайде да се опитаме да си направим една сценка, за да видим как на живо изглежда това нещо, без обаче да има агресия и самонараняване, а просто да видим отстрани колко грозно изглежда едно такова поведение и как ни виждат хората отстрани, които ни гледат. Част от сценката. Нека той е участник в ситуацията. Да, заповядай. А ние сме тя, заповядай. И ти. Да. И той? И той. Добре. Айде, снимам. Вие сте една групичка отстрани. А той е детето, което е излиза от клас. В случая, вие сте групичка. Видите, може да се трябва. След това ще тръгнете към него, леко ще го побутнете, леко ще го подритнете, без да го наранявате, моля ви се правим нещо, което искаме да изглежда точно такова, каквото ни се случва на то. Хайде да видим. Ела тук, идиот! Ей, тапанар! Какво бе? Живо, как изглежда на такава ситуация? Хубава ли беше отстрани да бъде? Не. Как бихте се почувствали, ако вие сте на мен? Това нещо ще ни е полезно и за бъдеще. Да, да видим, че в такава ситуация всеки един от вас може да попадне и някой отвън да го нарани, да го обиди, да го бие. А в същото време това нещо реши ли проблема? Не. Не. Той как се почувства? Унижен,
подтисна. Никога човек не трябва да унижава човешко същество. Защото във всяка една ситуация, следващото нещо, което трябва да си зададете, е да се поставите на мястото на ранение. Имаме табло, с което сме си написали толерантностите, с които трябва да се обръщаме. Винаги да казваме благодаря, когато има нещо хубаво. Винаги човек, който е изпаднал в беда, да му помогне. Винаги, когато има нещо, да се извини и да си решим проблема по начин, по който да не бъде, да не се стига до такива ситуации.